Опитали ли сте да разберете цялата сила на WordPress? Ако да, този курс е предназначен за вас. Аз съм Сталко Методиев и от 12 години се занимавам с WordPress. CTO на Devrix съм една от най-големите WordPress компании в света. Занимаваме се с веб-базирани решения, с софтуера за сервиси, с всякакви кастомизирани платформи и веб-решения за нашите клиенти. По време на курса ще разгледаме ключови моменти с WordPress. Ще разгледаме ядрото, самата платформа сама по себе си, ще се запознаем малко или много с езикът PHP, ще придобием известна представа за веб-сървъри и разни базирани веб-решения. Също така ще се запознаем с интересни тулови инструменти, които ни помагат в ежедневната работа в писане на код. Ще се научим на някои добри практики и някои хакове научени през годините. Курсът е предназначен за хора с никакъв или малко опит в разработката на веб-решения. Ако имате желание да се потопите в дълбоките води на WordPress, този курс е идеален за вас. Заповядайте, запишете се, ще ви очакваме с нетърпение.